И още ще старта в сходя свидетеля. Трепване за Юнгаре. Ото се остава за 300 панаци. Дава колата в Юра. Степан Янцин къде е Ива на почин. И прогоза гостинца 15-27. Други черен брати остази на 6 и на носточка. Успешно е стартала, друга скупина, 110 метра, трепане за Юрове. Рънова хвачи се от инструкции напред. Не намери лапата, може ли Франчич. Попускати Неалича. И за Лене Неалич. Искава сега 56-12.